Отиваме сега при Митко от Брезник да запуши с аргон на дупките на колектора ни, който имаме, защото тя имаше газ. И сега да ги падне, просто да ги няма тия дупки. И после вече ще се върнем горе при ванката. С него вече трябва да разпробиеме нови дупки за дросела VR6, защото е по-едър и дупките вече идват другаде. Айде! Вече сме тук при Митко. Даунпайпите, ви. Сега ще видим, сега ще ни барне нашето нещо. Не бързо да ходиш, привет. Ние трябва да чакаме малко да изкинем, защото... Да. Се стопиш машината. Със сигурност да. Ще се е врело. Барнем ли сега? Ето сега ще правим VR6 дупките, защото тези нашите идват много малки, а сега на VR6 ще дойдат по-навънка и затова тези вчера сме ги запълнили с аргон. И сега си правим шаблон, за да сложим новите дупки. Ето го колектора с VR6 дросел вече как е, и докато чакаме от в базата да ни звънат, бодисахме капака в неоново зелено, може да видите как е станал. Също така купихме 6 степена скорост на кутия от Seat Leon ARL, защото ние сме с 5 степена. 6 степените ги водят по-здрави, защото са 240 мм, ние сме с 228. Също така купихме съединител, керамика и притискател от Zax Performance. Тук вече сме боядисали самите скорости, за да може да са измити и подготвени за качване. Здравейте, пак съм аз. Включваме се докъде сме с Шкодата. Звънаха ни от Шлайф базата, че блока ни е изхабен и че трябва да се престъргва вътре. И трябва да минем на по-голям размер бутала. И в момента сме взимали 81,5 на марката J Pistons, ако я казвам като хората. И в момента карам към базата, за да ги дам. И по тях вече се шкури блок. Стърга шкури, както и да е. И общо взето след това вече се сглабяне. И включваме се пак. Буталата са ето тези, ето ги. 81,5 ковани бутала. И в момента караме към базата, за да ги дадеме на хората там. Почти сме пришли в базата, ето е пред нас. Доброславци. Сега влизаме да им дадеме на хората буталата и да видим какво ще се случи. Айде! Оставихме ги буталата, всичко е 6. Хората казаха, че всичко ще е като хората. Ще направят, ще измерят и така. В момента са отивам до SSG 7 Seconds гараж да мерят един вал там за един друг, който също сглабя 1.8 турбо. Иска го този вал и сега ще ходим до там да го измерят и да видят как е. Общо взето е това, което се случва за сега. Вече около 3 седмици чакаме Шлайф базата да ни звъннат за частите. Дали сме всичко, което е нужно. Буталата са там. Хората си шлайфът, гледат главата. Казали сме всичко ново да се сложи. И просто чакаме. За сега е това. Забравих да кажа само. Купили сме турбо. То може би даже ще дойде утре. Очаквам го да дойде утре, но него ще видите в следващия епизод какво е, размера какъв е и така нататък. Така че ще се видим в следващия епизод. Чао от мене!
Turn it up, let it start from block 1.